Готово. Аре, добър вечер. Здравейте! Добър вечер на всички. Добър вечер. В момента сме с подкаста с Вълчака. Ето го и него. Здравейте! Добър вечер. Добър вечер на всички, които ни гледат и ни слушат. Как сте? Добре ли сте? Аз съм много добре. Даже съм повече от добре. Има много интересни неща, за които си говорим тази вечер. Ако имате някакви дори и външни въпроси да са, аз съм на среща. Но, кажете ми, вие обичате ли кучето си, защото аз лично моето много ги обичам моите кученца. А те обичат ли ви? Ако си питате, отговора на този въпрос е да. Вашите кучета винаги са ви обичали и ще ви обичат. И ако вие обичате вашите кучета, но трудно им го показвате, сега им го покажете явно като дойдете тук и си зададете въпросите, свързани с кучета, и отидете в YouTube на Милен Гото 2 и отидете и прахнете един мощен лайк на подкаста, защото ще го има и в YouTube на Милен Гото 2. Тъй, че отивайте, праснете му един мощен лайк, абонирайте се за Милен в канала му в YouTube на Милен Гото 2. Ако не сте го последвали в TikTok, какво чакате? Направете го. Има, последвайте и мене в TikTok на DJ Вълчака. Можете да ме да се присъедините и към моята група Любов и помощ за четириногите ни приятели. Отидете, присъединете за групата и за цяла Русенска област и за, и за Пловдив включително, тъй че ако искате, се присъединете. Групата е публично отскоро, защото мои близки и приятели ми помогнаха, за което съм им много благодарен на всички. И ако примерно вашето куче е изчезнало или вие сте го изгубили, можете да го публикувате. Ако имате куче, за което примерно не можете да се грижите по една или друга причина, можете да го публикувате. Ако имате някакви въпроси, свързани с обучение и здраве, също можете да ги зададете в тази група, защото има чатове специално на тази тема, като скоро ще направя и чат за обучение на кучета, но това ще се случи, когато ударя 25 човека на групата. До момента са 17 души и имам много малко докато постигна тази цел. Тъй, че давайте, Милene, ще те помоля да сложиш линк към групата. Малко по-късно, защото в момента само в Twitch мога да сложа линк, защото там ме позволява да правя каквото си искам, да пускам линкове и Да, така нататък. Там мога да го направя. супер. И между другото, очаквайте следващата седмица нашето обновено интро банда. Ще го обновим и ще стане супер яко. Ще стане още по-яко, ще стане още по-нестандартно, отколкото е. Защото, ако не знаете, с бати ви Милен, ние сме две луди глави. Определено така е. В смисъл, кажете ми, ако съм нормален, ще си натикам ли ръката в устата на питбул? Кажете ми, ще го Никога. направя ли, ако Не. съм с всички си? Не. Абсолютно. Ето за и казвам, че съм кукуряк. И като ми го каже някой друг, въобще не му се обиждам, защото за мен е най-големия комплимент, който мога да получа. Ти си луда по глава. Е, това мога да ти кажа. Да, така е. Така е то. Като цяло, никой от нас двамата не е нормален. Абсолютно, всички сме тук лудички, спокойно, не сме само ти и аз. Да. Така. Сега, без повече батачени и бавене, към днескашната
нова тема, защото ако си спомняте, миналия подкаст казах, че ще има две нови породи, за които ще говорим. Като да, само тези двете ще бъдат. После съм изцяло ваш. Приемам и също като коментари, ако напишете примерно за белгийска овчарка, кажи това и това за белгийска овчарка, отговарям и на такива неща, те, че не мъщадете, пишете колкото си искате, отговарям на всякакви въпроси, свързани с кучета, без значение какви са те. И в YouTube на Милен Гото 2 можете, когато видеото се публикува в YouTube, в коментарите можете да оставите идеи за подкастите, да оставяте имена на породи и да оставяте какво точно искате да чуете за тези породи и съответно ние с Милен да го направим. Защото, повярвайте ми, на бате ви вълчак му свършват идеите, хора. Давайте идеи, за да може както вие, така и аз да се обогатя. Защото Определено аз така казах, е. да, защото аз казах в самото начало. Целта е не само ние да научим вас на нещо, а докато ние учим вас и ние да се образоваме. Защото да, аз съм философ на тема кучета, но винаги има какво да се научи. И без повече, да, Милене, слушам. Окей. И без повече бавене да минем към темата Кадебал и карелско мечо куче. Но сега започваме от Кадебал. Кадебал е като повечето типични молуси. HBH2 групата. Да. Леко, леко е ненормалното и нещо, начина по който се изписват тези групи и се бележат. Ако искате да ви науча да ви покажа как точно и къде ги пишете тези групи, когато влезете в Чичови Google, ви кажете, ще ви покажа. И той ще се случи, ще бъде направено под формата на видео, но стига да поискате. Ще го има, Милени, ти можеш да публикуваш видеа, които вече си направил, да ги публикуваш в Twitch ли беше или Discord? Защото мога да, по принцип мога. Много неща мога да Супер. направя, повярвай. Много неща мога да направя. О, това е добре. Така де, ако искате да ви покажа къде точно и как се изписват тези групи на определените породи кучета, пишете ми, ще направя видео, ще го изпратя на Милен и той ще го публикува тук, като ще го има и в YouTube на Милен Гото 2. Задължително. И в Twitch каналите, и в Discord да мога да го сложа това нещо. Супер, ще го има на всички възможни места, където може да се сложи. Точно. И сега, да минем към същността на това видео. Каде Бал? Или още наречено бойно куче от Майорка. И сега ще ми кажете, в момента ще има 100% поне един такъв въпрос в коментарите. Къде го извади бе Вълчак? Къде го намери той куче с той кривото име? Откъде? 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 Сега ще ви кажа. Първото, което ти ви Google, знае всичко. Второто, което е Палма де Майорка. Той е остров на територията на Англия. И той ми се потвърдите, че съм сигурен 100 на 100. И точно там, в Палма де Майорка, се е зародило това прекрасно куче, което е много умно и същевременно е много злопаметно и вече наистина мога да кажа злобно, колкото и да не ми се иска да си го призная. Още се нарича и Кадебал.
Ако си търсите верен пазач, безстрашен защитник и верен приятел до гроб, това куче е идеално за вас, защото тези кучета думата страх не присъства в съзнанието им. Те не знаят какво е страх, не знаят какво е болка. Те са създадени само с една цел – битки. Като в тези битки за тях има два варианта. Или да загубят битката и живота си, или да я спечелят и така докато не изгубят. Защото това куче, освен че се е било с други кучета, се е било и с бикове. И с мечки също. Кучета, бикове и мечки. И точно заради това, защото кучето се е използвало в продължение на 200 и колко беше, 240 години, се е използвало за битки с бикове, кучета и мечки, тази порода има в, в, самия, в самия си ген склонността да бъде агресивна към кучета. И някои хора казват, че КДБАЛ са неудържими и неконтролируеми. И до някъде всъщност е така, колкото и да могли да се го признае. До някъде е така, защото, както казах, битки с бикове, кучета и мечки, това... Ами, ако вие сте на мястото на той куче, вие ще се озлобите, ако ви използват 240 години за битки. Само и единствено за битки. Като тези кучета са трудни за обучение на много дресори, които имат години стаж, години опит в обучението и отглеждането на такива бойни породи се водят това. И много хора казват, че не успяват да обучат тези кучета. Или казват, че ако успеят, днес се държат добре, а утре са неудържими, защото тези животни по принцип са добри. Но, както казах, толкова много време са използвани за битки и затова този боен ген е толкова изразен. Ако не разбрахте откъде са тези кучета са от остров Палма де Майорка на територията на Англия. Питайте ма сега къде точно в Англия, дали южна, западна и т.н. Еми не мога да ви кажа, сори. Не знам всичко на този свят, особено пък по география. Но захапката на тези кучета може да варира от 240 до 460 кг и теглото на тези кучета може да варира от 42 до 58 кг, което лично според мен това не е малко. Напомням ви само за сравнение, че ротвайлерът стига от 45 до 50 кг. Смятайте само колко е голямо това животно. И ако ми зададете въпроса, има ли такива кучета в България? Отговора за мое огромно щастие е да. Има ги, но са много малко и по последни данни има в България чисто кръвни кучета от тая порода. Мисля, че бяха 50 ли бяха, 70 ли бяха, ще ви излъжа. Или 50 или 70 индивида има в цяла България. А това колко са, и в момента ви говоря, че са от 50 до 70 чисти кучета от тая порода, чисто кръвни. И има една камара от тези кучета, които са с впръскана кръв, които са мелещчета, но ако искате чисто куче, ще има да си блъскате главата много, защото се намират много трудно. Аз бях намерил едно такова куче, но като видях какво е и
Майка ми като чу и веднага ми каза не. Защото той куче е огромно хора. И също, въпреки че тежи 58 кг и е високо 64 см за женските, нали, 58 до 64. И от 64 до 72 см за мъжките, той куче е нискостъблено се води. Което означава, че по принцип трябва, за да се води нискостъблено, трябва да бъде ниско, трябва да е под 50 см, но в нашия случай не е под 50 и не знам как се води нискостъблено, щом не е толкова ниско, но те са широкоплестени, те са едри, широки са на гръб и са много силни. Ако искате да го храните с месо, няма да сбъркате, но не трябва да му давате пуешко, също не трябва да му давате свинско, не трябва да му давате и овнешко месо. Единствено телешко, телешкото е позволено, заешкото е позволено, дивеча също е позволен, като не трябва да му се дават мазни, пикантни, пържени храни не трябва да му се дават, пушени меса не трябва да му се дават, каквито и да са те. Пушено не трябва да му се дава, не трябва да му се дават храни, в които има подправки, солта също е забранена, не трябва да му се дава. Защото много хора си мислят, че солта всъщност е безвредна. Да, ама не. И солта е вредна, и сладкото е вредно. Като най-големия вредител от сладката гама за кучетата, това е шоколадът. Това е шоколада, защото в него има един ензим, който в момента забравих как се казва този ензим, който ензим е подобен на кофеина. И на едно куче с телесно тегло 50 кг, ако му дадете едно купченце шоколад, това е все едно да му дадете 400 мл кафе да изпие на това животно. Вие знаете ли какво ще му стане на този животинче? Те, че и соленото е вредно, и сладкото е вредно. Никакви такива работи. Можете да му давате също и кисело мляко, прясно мляко можете да му давате с малко сол. И да, знам, какво казах преди малко, че солта е вредна, но когато солта се разтвори в млякото, става далеч по-безопасно. Като на 250 мл мляко се слага от 2 до 5 грама сол, което не мисля, че е толкова много. Особено ако млякото е домашно или ако е горещо, тогава се разтваря солта още по-бързо. Като това се прави да му се да прясно мляко с сол, за да няма вътрешни паразити. Защото всички сме чували, че когато кучето или котката дори пие мляко, прясно мляко, и има вътрешни паразити. А това не е приятно за кучето, не е приятно и за стопаните. И да, знам, че всички сме виждали по анимациите, например в Том и Джери, как кучето и котката пият мляко, но това не е безопасно нито за котката, нито за кучето, защото когато кучетата и котките са малки, нали, още докато са сукалчета, докато сучат от майката, произвеждат един ензим, наречен лактомиоза, който ензим спира да се произвежда, когато кучето или котето спре да сучи. И след като този ензим спре да се произвежда, млечните продукти много могат да разстроят чревната флора на вашия домашен любимец, което няма да е добре. И всички знаем защо. Можете да, както казах, можете да му дадете месо, може да му дадете мляко, като за киселото мляко не се бойте, няма никакви проблеми, защото всички знаем, че в него има добри бактерии, които са полезни, тъй че можете да му дадете киселото мляко чисто,
без сол, без да му го разрежете, чисто давате му го, сипвате му го и си го хапва сладко-сладко. Като когато му давате мляко, заздравявате и костите и увеличавате плътността на костите. Също банана е същата работа. Но с единствената разлика, че в банана има много фибри, които също помагат за чревната флора, но не трябва да се прекалява с банана, защото той е сладък и е богат на нишасте, а от нишастето се напълнява и кучето може да затлъстее. Като на куче, което е на една година и да кажем примерно е с тегло колко, примерно в нашия случай 72 кг, както са кадебал, за мъжките е до 72 кг, стига това куче, можете да му давате половин банан на едно хранене. Като храненето и не само за кадебал, а говоря по принцип, трябва да се случва в рамките на едно денонощие, трябва да се случва два пъти. Нали, по принцип, като ако кучето ви е по-активно или примерно ходите на някакви състезания, може да го храните и по три пъти. И сега ще кажете, ама по два пъти, ама то кучето ми е малко и има нужда от повече храна. Еми, да. Когато кучето е по-малко и нали, те първа се изгражда като физика, като въобще като растеж, когато те първа започва да расте, когато е маничко, можете да го храните и по 3, и по 4 пъти на ден. Това не е никакъв проблем, докато кучето е малко. Даже всъщност е полезно, като можете да му давате и ябълка. Като ако не знаете, ябълката, той го научих скоро, ябълката помага да не натрупва кучето зъбен камък. Както хората имат зъбен камък, така и кучетата имат. Ако му давате ябълка, то освен, че няма да има толкова много зъбен камък, но и зъбите ще започнат лека по лека да избеляват. И няма да има толкова лош дъх, защото миления ти, нали знаеш как? Кучешкият дъх е една отвратителна миризма. Ако му давате ябълка, тая смрад гнусната ще бъде по-лека. Като относно кучешкия дъх, да, има специални четки и пасти за зъби, които обаче трябва да бъдат предписани от ветеринар. И доколкото знам са доста скъпи са. И тези кучета, в смисъл важния климат, нали, когато вали много дъжд, добре го понасят, но не го понасят студения климат. В смисъл, зимите не се понасят добре от тези кучета, защото те са с изключително къса козина. Да, нещо, което забравих да кажа в началото. Ако искате да имате гости, не си взимайте такова куче, защото който влезе във вашата къща и кучето не го познава, тежко му горко на човека, който и срещу това животно. Защото те също като повечето породи са териториално агресивни и не пускат чужди хора и кучета в техните територии. И ако искате да запознаете кучето с някой човек, това трябва да стане много бавно и трябва да стане постепенно. Като когато въпросният човек идва във вашата къща, вие задължително трябва да сте покрай човека и кучето, защото ако вас ви няма и човека прави някакво по-рязко движение, кучето може да го атакува. А както разбрахме, да ви нападне толкова голямо куче, което тежи толкова много и е толкова високо и такава сила има и може да измести товар с тегло 740 кг, от място може да го измести, такова тегло, такъв товар. Представете си какво може да направи примерно на един
мъж, който примерно тежи 60 или 65 кг или на някоя жена, ако реши да я нападне и вас ви няма. Тъй, че отговорността да възпитате това животно е изцяло ваша, не го забравяйте. Като тази порода си има генетично обособените заболявания и може да страда от различни видове дерматити, сърдечно-съдови заболявания, в някои случаи слепота и тазобедрена дисплазия. Като между другото само държа да кажа, че от слепота страдат едно на всеки 50 000 кучета от тази порода. Повтарям, едно на 50 000. Като цената на тази порода може да варира от 10 000 паунда до 15 000 паунда, нали, ако си го купувате от Англия. Като питайте ма колко варят тук, нямам си на идея. Защото поинтересувах се колко струва, но всичките цени, които ми излязоха като развъдници и такива работи, това са все на чуждестранни развъдници. Няма развъдник в България на тая порода. Всичките кучета, които са тук, в България, на територията на България, те 50 ли бяха 70 ли кучета, са внос от чужбина, главно от Англия, от Америка и от Германия. И мисля, че има един или два ли развъдника в Румъния. Като относно Румъния, стойте тук, защото за Чехия и за Румъния ще си говорим малко по-късно в този подкаст. Като ако искате да държите кадебал вързано, когато кучето е в двора, вие не го разхождате, съжалявам, че ще ви разбие мечтите и надеждите, ама няма да стане. Защото кадебал не понасят да бъдат връзвани или държани в клетка. Колкото и голяма да е тази клетка, не можете да ги вържите или заключите на едно място. Той е най-голямото наказание за той кученци, като обичат много така, не знам как да го кажа, за да ме разберете, обичат да им се обръща внимание и обичат да са покрай стопаните си. Като ако, например, имате гости, това е идеалният момент, в който кучето да е покрай вас. Така хем ще се чувства добре във вашата компания, хем ще свикне с хората, които са около вас. Като това пак казвам, че ще стане постепенно. И повярвайте ми, кадебал са изключително умни кучета. Мисля, че бяха на 7-мо място по интелект. Мисля, че бяха на 7-мо място, ако не ме лъжи паметта. 7-мо място в групата на молусите и въобще в царството на кучетата е на 5-то място по интелект. А за молусите е на 7-мо място. 5-то място е като цяло. Като класацията за интелект се дали според категорията на кучето. Това дали е вълчеподобно, дали е териер, дали е молус или там каквото ще да бъде. Тези кучета обичат да бягат много. Те наистина са големи спринтьори, въпреки големите си едри размери. Като кадебал, защо сега ще се питате, защо за Бога се казва кадебал? Ами, там където е селектирано, нали, в остров Палма де Майорка, нали, така, че ето Хас, че има някакъв език, който се говори на този остров. И всъщност кадебал означава, мисля, че беше крал на войните или крал на войната или нещо от този сорт беше. Се
по този начин се превежда кадебал, като между другото произношението на произношението на името на тази порода е много, много сходно. На български и на този език, на който е името на тая порода е кадебал, а на руски е кадебо. Вижте колко са близки. Като държа да кажа, че идеята за този подкаст беше дошъл точно от един мой час по руски, защото от сравнително скоро аз уча руски. И имахме само малко предистория за подкаста, защото е много интересно. Имахме урок, в който трябва, то беше като викторина едно такова, в който трябва изписване са името на въпросната порода и ни се произнася, и ние трябва да кажем коя е тази порода. И в момента, в който видях кадебо, защото аз съм чел за тая порода, предварително, преди, мисля, че бяха 2 или 3 години, и викам край, ти ще го направя на подкаст. И ето ни тук. Тъй, че идеите идват от нищото, както казва моята госпожа по български язик. Тъй, че който учи все още, слушайте си учителите, защото те са гениални. Те са вдъхновители, те са всичко възможно на този свят. Те са спътник в живота, верни приятели и никога няма да ви подведат. Лично аз съм си говорил за много неща с моите учители и нито един учител не ме е подвел или не ме е предал и никога не ми е дал грешен съвет. И лично аз много се обичам учителите. И така де, кадебал. И тези животни страдат, някои от тях страдат и от наследствена гана. Ти сещаш ли се какво е ганата, Милене? То е едно заболяване. Ганата? Ти не знаеш ли? Да. Ганата е мозъчна, това може да се отключи с течение на времето, примерно след 5, след 10 години може да се отключи. Между другото, тази порода живее от 11 до 18 години. И ганата, между другото, скъпи приятели, ако не знаете, това е мозъчна инфекция, която може и да бъде предизвикана. Но повечето кучета я имат наследствено, защото Палма де Майорка, регионите, в които са се отглеждали тези кучета, те са били изключително мръсни, изключително в гадни условия са живели тези животни и в гена им е тая болест, като не всички кучета я имат. На 10 кучета, мисля, че бяха на 600 кучета, 10 кучета имат това заболяване. Като ганата е мозъчна инфекция, която не си ли виждал, Милене, едни кучета, които по принцип говорим за кучетата, като си влачи задните крака. Разбрахте. Ганата е точно той. Това е ганата. Заради това удри ги в краката. Това не могат да ги движат. Това не Няма чувствителност. Ето че го научи. Като, хора, чакайте, че ми дойде една супер идея. Супер идея ми дойде. И пишете дали сте съгласни да направим следващия подкаст да не е за някакви породи кучета и т.н., а да бъде за болести по кучетата. И тяхното лечение и симптоми. Пишете дали искате. И
Пишете и за кои болести искате да говорим, защото кой знае, може и да сте отгаднали, без да искате за кои болести ще си говорим. Миления, ти съгласен ли си да го направим? Да, аз съм съгласен да го направим. Ако хората искат, правим го. Нали знаеш? Така е. Ако не искат, и пак си го направим, разбираш ли? О, да, те, че искат и не искате, пак ще го направим, но дайте идея, предложете, примерно, кажете за някои заболявания, за което не знаете или сте чували, но не знаете много, ще го прочита. Всъщност аз знам за доста заболявания, знам симптомите и лечението. Те, че надали някой ще може да ме изненада. Всъщност и се случва много рядко някой да ми зададе въпрос свързан за куче и аз да не мога да му отговоря. Е един на всеки 300 въпроса при мене. Да. Като ганата, това е мозъчна инфекция, която също може да са и в момента питайте ме от какво става това нещо и ми не мога да ви кажа как може да стане. Когато храните едно куче с гранула, също може да се разболее от гана, което не знам как става. Искате ли да само да ви издам нещо лично, което се случи доста отдавна? Добре, казвай. Защото ние преди имахме едно куче. Те улично беше, в смисъл не че беше улично, но не беше породисто. И беше подарък от наши близки, беше подарък и животно. Много готино куче беше и много умно беше. И той животно, ние му дахме много гранула. Ама много гранула му дахме. И хранихме само с гранула. И ние какво гледаме? Там гледаме, един ден излизаме аз и мама. И гледам го той животно, че му куцат задните крака. Нали, първоначално стъпваше и на двата, обаче скемтеше, защото го боли. Викам, кому става тук на този животно, защото той беше здраво право куче. Да. И гледам сега и стоя като пукал, нали? Гледам като пукал, не знам къде се намирам. И след седмица гледам само, че стъпва на единия крак, а другия, нали, стъпва само на единия заден крак и на двата предни. И другия заден е вдигнат във въздуха. Го свива, нали, защото го боли. Да. Стоят, гледам те, стоят чудеса сега, да са и оболо, викам, или нещо да се е ударило някъде, да се е закачило. Гледам по лапите, няма нито трончета, нито нищо няма. Да кажеш, примерно, някой куче да го е охапало. Няма нищо, разбираш ли? Ага. Гледам, стоя, като у мене се чудя какво е. Обаче, 2 седмици по-късно, фактически след като изминава един месец, виждам кучето и не ме питайте тогава как съм се почувствал. Буквално се почувствах така, сякаш някой ми разкъсва сърцето. И го гледам, че се влачи задните крака. Ама и двата задни ги влачи. Няма смисъл, не може да стъпи на тях. Разбрах те. Опънати са двата задни крака. Напреде ги е издало и са влачито и живот. Да са влачито и животно. Сринах се, като го видях. Нормално. И чета сега, гледам, между другото, Миления, ако ти беше видял такова нещо
куче, което е вардило много време, което е пазило с години, да се влачи, за да пие вода, и то едвам да се движи този животно. Ти ще ревнеш ли? Естествено. Аз буквално спринах се, човек. Нормално. И нали съответно беше ми много гадно първите 2 дена само стоя у нас и църкам като дебет като църкам. Майка ми се мъчи да ме успокои. Не мой. 2 дена само стоя в нас, вътре в къщата и рева. И на третия ден вече казах край. Те няма да стане. Аз трябва да се стигна и да му помогна на този живот. И Да. какво става? Бати ви Вълчо се стяга, отваря си телефончето, тогава бях с един умрял телефон, дет не става нищо от него. И чета. Заболяване по кучетата. Така. Нали минах през всичко възможно. Куче, чума, че не знам си какво, че всякакви му такива. Да не казвам какво. Да. И стигнам след 2 дена четене до болестта Гана. Бога ми, като почвам да чета, нали, така. Еди какво си за пред... От ухап, може между другото ганата да се предаде чрез ухапване. Защото, както казах, ганата е инфекция на мозъка, която спокойно, лечимо е спокойно, но трябва да се фани на време. И той гледам си и пише, че може да се предаде чрез ухапване от лисица, нали, от тези червените лисици, които са на територията на България. Аха. Може да бъде предадено и чрез, като ако го ухапи дива котка. И в момента искам да ви задам един въпрос на всички, които ни гледат. А въобще някой гледа ли в момента Миления? В TikTok 4 човека, в Twitch сам аз. Да. И искам да ви питам, знаете ли какво представлява дивата котка? Като на този въпрос искам задължително да ми отговорите. И Миления, аз сега ще изчакам да напише някой долу знае или долу не знае. Не се бойте. Който не знае, аз ще кажа какво точно е дивата котка, защото много хора бъркат дивата котка със съвсем друго животно. Определено така е. А ти, Милена, знаеш ли какво е дивата котка? Аз знам какво е, обаче няма да го кажа, нека хората да видят, да видим дали знаят или не. Има ли някакви коментари? Не, няма нищо. Пишете дали знаете. И между другото, мисля да направим специален подкаст на тема Дива котка. Да, и това е другата тема, която ще наблегнем, че другия подкаст. Следващия път. Всъщност не чакай, всъщност. Да, всъщност точно те следващия път подкаста ще ни е специално за дива котка. За да видим кой къде живее и да видим дали на територията на вашия град или на вашето село ще се срещат диви котки, дали ще се пресичат териториите им или пък дали ще са наблизо покрай вашето местоживение. Да, Близо до място, така никой не казва какво е където живеете. Всички вие да видим. Дивата котка е в горите, по принцип, определени гори, е дивата котка. Това ще ти кажа. Знам.
Но има го и по-така в някои села. Се Опа, срещат на територията на някои села. мога да ти кажа кои са селата. Дали съм прав? Кажи да видим. Стара Загора, Нова Загора. Не, тук не си прав. В Нова Загора няма, но в Стара Загора има. Точно. В Стара Загора всъщност от по-населените места, нали, по-населените области, всъщност най-големите популации на дива котка са точно в Стара Загора. Предположих, И виж. между другото, какво? Това се казва чакал. Нали така? Ако не се лъжи. Мгм. Кой е? Котката се казва чакал. Не. Дивата котка няма нищо общо с чакала. Аз мисля, Нито, че... Аз мисля... нито с име, нито с каквото и да било. Ти да се бъркаш с рис. Май да. Не, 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 не. Не, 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 не. Ти къде прати риса? Значи риса, милене, е все едно да ми сравняваш. Знаеш кой е все едно да ми сравняваш дива котка с рис? Не, сега, дивата котка и това чакал е едно и също. Това е като дива котка. Мяу! Какво искаш? Не, не. Чакала е от семейството на кучетата. Така ли? Аха. Да. Ясно. Ти не си ли виждал по научно-популярните филми едно такова като вълк, кафеникаво златисто по главата и с една ивица голяма по целия гръб, черна на бели точки? Това да не е домакинец, бе. Не. Напиши чакал. Напиши. А по-ще го пиша, защото ще ми забие тотално много. По-ще гледам. Ами ако аз ти споделиш, а можеш ли да видиш без да забие? Не мога, не. Ще ми забива. Карай, после... Значи, запомнете, чакала е от семейството на кучетата, нали, на вълците. Той е разред. И чакал има в България колкото си поискате. Да, особено в това. В Стара Загора и Паничерио има колкото ще чакали. И в Червена вода също има много. Ако иска Ти някой... знаеш ли? Чакай сега, ако иска някой чакал, ще му го дадем, бе. Не ми пречи, ще го фаним, ще го дадем. Не пречи, нали така? Да, и един познат на моя баща е ловец. Аз ще му кажа, ще му се обадя на баща ми, той ще каже на колегата си да залови един чакал, ще ви го подарим без пари с домашен любимец. Точно, точно. Пари не искаме. Прави безплатен подарък, на което иска. Който поиска, му го прави подарък безплатно. Даже ще го прати по икон спокойно. Да, и каешка ще има подарък и синджир. Намордника е от вас. Ох, майко. Та така де, дивата котка веднага казва, защото няма да чакам повече. Да, давай, ти си. Дивата котка, сега ще ме помислите за някакъв откачалник, обаче съм съвсем сериозен. Дивата котка е едно към едно с домашната. Нали, по принцип дивата котка могат само, те са чисто сиво, черно и бяло. Но преобладава сивото и са зелени очи. Много тъмно и бледо зелени очи. Може да ти дам един въпрос, и моите са такива. Като има едно нещо, което ги отличава. Всъщност две неща. Първо, те са по-големи, нали, по-са като размер, по-високи, по-дълги и тежат повече. Мисля, че една така котка може, нали, дива котка може да достигне до... Колко беше? Ще ви излъжа. Без значение. От 7 до 10 кг майче стигаха.
дивата котка. Като Милени ти се бъркаш с рисовете, и сега ще Точно. кажа по какво. Сега ще кажа, защото дивата котка също като риса има едни снопчета косми на ушите си. Едни косъмчета по ушите черни. Нали знаеш как имат рисовете? На върха Да, на ушите, едни да, дълги да, косъмчета. да. Ти се бъркаш точно по тази причина, Точно, защото точно, дивата котка ги има същите. точно, затова се бъркам. Като може дивата котка да пренесе ганата теч, който има животни да си варди животните от дивите котки, защото въпреки че са малки, хората са казали дребен, ама вреден. Определено. Има такава приказка. Дребен, ама вреден. Тяхната работа е точно същата. Малки, ама проклети и вредни. И също сега ще ви изложа как се води. От семейството на поровете. Аха, сетих се кои. Ма не, ма не е невестулка. И невестулката принася ганата и е чрез охапване. Ма има едни такива от семейството на поровете ли бяха или на язовците, ще ви излъжа. На медните язовци или на поровите, ще ви излъжа кое от двете. Ама има едни големи, ма като ви кажа големи, по 40-50 санта и по 20-30 кг едни животинки. Има. Сещаш ли са? Да, и? Тъмно тяло с бяла глава. Като извънземно. Не, не. Тук място за майтап няма, темата е сериозна в момента. Те иде, ама добро сравнение все пак. И тези животни също пренасят ганата. Но мисля, че са от семейството на поровете. Трябва да се поинтересувам как се водят тези животни. Аз си ги забравям. Спокойно ще припомниш. Пък и всеки забравя. Кой не забравя? Кажете ми, кой не забравя? Никой не забравя. Точно така. Никой. То зато и са казали хората. Просто е помни, умня пиш. Определено. Аз на един приятел му виках, ти като си тъп помни, ама ако си умен ще пишеш. И той само да се пука да се хили. Определено. И между другото, сега ще ви кажа, ще ви убедя, че има диви котки и чакали в червена вода, защото аз имам едно приятелче от там, с което не съм се чувал и виждал от години. Ще стане 6-7 години, както не съм се виждал с него. И аз ходех точно в червена вода, защото той е от там. И баща му, между другото, ми е адаш. И ходех с тях, нали, за да го видя. Бяхме им на гости тогава за първи път. И спира баща му колата и ако знаете какво видях. Виждам и на сянка само, на 10-15 метра пред мене. И сега нали не мога да видя какво е точно, защото 10-15 метра не е наблизко. Да, доста Нали? далечко е, да. И не мога да видя, викам, каквото и е. Каквото и нещо да те мъкни тъс кокошка. И захапало и на голямата и огоена тлъста кокошка и си я носи. А то какво? То дива котка. Бога ми, пребледнях, смених 50 цвета за 3 секунди. Аз де съм бял, бати ви Милен, ма знае какъв съм бял. Като сняг. Ама станах още по-бял, вярваш ли ми? Още по-бял станах. Вярвам ти. Аз не исках тогава да слизам от колата. Значи човек като го видяхте и нещо, както се бях нагласил да слизам от колата и затворих вратата и прозорци, дръпнах
нагоре врати, заключих всичко, барикадирах се тоталка. И между другото, сега ще кажете, то не е толкова голямо, не е толкова страшно, ама не е страшно, ама да го видите за първи път. Ще се изплашите, не ами, че пушак ще дигнете докато бягате, като го видите за първи път. И той го виждам посред бял ден, човек. Посред бял ден. Аз не мога да си го обясня, защото по принцип дивата котка е плахо животно. Ма посред бял ден, човеко. Няма лошо, бе. То е хубаво. Викаш да си го вземем за домашен любимец, а? Абсолютно да. Да. И между другото, Милене, някои кучета бяха по-малки от тази котка. Нормално. Ген. И между другото, дивата котка види ли кучи, примерно малки кученца, ще ги убие. Те убиват. Куче има ли го убива, котка има ли пак я убива. Нали, малки кученца и котенца ще ги отрепи за едното чудо ще си отидат. Това не го знаех. Ти знаеш какво бях видял? Пак от червена вода. На селото на моя приятел. Кажи. Като ходихме за трети път, мисля, че беше, или втори, май, че беше трети. Тогава за пръв път през живота си видях питбул, човек. За пръв път. Ама аз съм питбула. Това, което се приема за питбул, дето ти го показах като на моята братовчетка. Да, бе, да. И виждам пак една такава котка да бяга. Ама като ти казвам, бяга, човеко, като финикиец. Като финикиец бяга. И след 2 секунди след като мината с котка, 2 питбула, големи, не знам на кого бяха, 2 питбула се задават. Аха. Нали да я гонят. И докопаха я, де. Докопаха я. И можем всички да се сетим какво е последвало след това, нали? Абсолютно. Те хванаха я двете. Едното само каза ляво, дясно, горе, долу. И предаде Богу дух почти. Не бе, каза се Бог да го прости. Ще знам за следващия път. Ляво, дясно, горе, долу, ляво, дясно, горе, долу и като те фана и другото куче, за краката и буквално я разтаковаха. Но знаеш? Бог да го прости. Да. На кръст, бе, на кръст. Нормално. Платиха и те хубавичко. Така де. Между другото, белката. Милени, ние с тебе, те family friendly сме си говорили за белки. Да. Не. Той дет ти викам, че може да плюи отрова. Да. Ма не като кобра. Кобрата е друго нещо. Нали да плюи на място. На късо да плюи. Примерно да плюи в някаква течност. И белката също разнася ганата. Ако не знаете. Аз само настръхвам като чуя думата белка, между другото. И те иде. Къде бал? Това куче е изключително готино име, нема кефи и Милена ще ти пусна да ги видиш тия кучета. Даже всъщност не какво мисля. Кажи. Да сложим двете кучета, за които ще си говорим този подкаст, да ги сложим за корица в видеото. На видеото в YouTube, да го сложим. Да, бачи, там ми ги пратиш после. Ще пратя. Няма проблем.
Ама искам да ги сложим и двете породи. Ще успееш ли? Ще се опитам, да. Супер. Така де. И те кучета са супер готини. Много са силни, мускулатурата е релефна, плътно прилепнала е, но нещо, което не бих казал, че е зле, но на мен не ми харесва, защото аз съм мис каприз, щом стане дума за кучета. Някои от тези кучета са с обратна захапка, което означава, че долната челюст е по-напреде от горната понякога. Разбрахте. И стои много грозно, между другото. Много грозно стои. Между другото, английския булдог, което това са те ниските, дебелите булдоци, Аха. английския булдог е с обратна захапка също. Да не Ясно. се бърка с да не се бърка с питбул и с американско були, много моля. Защото и са три съвсем различни породи. И къде? Бау, сега. Между другото, разцветките на Кадебал са супер интересни. Като това, което присъства задължително при тях, е кафявото на джуките и на ушите. Като Кадебал може да бъде кафеникаво златисто, може да бъде тигрово, нали, кафеникаво на раета като тигър, леко така, но още по-красивото за мен. Може да бъде или светло кафяво, или може да бъде бежово. Като Миления, за да те улеснят специално тебе повече, ти си ми виждал покойното куче, нали? Да. Може да бъде и такова кафяво. Разбрахте. Като гласа на Кадебал е отчетлив, плътен, нали, смисъл, както беше Ротвайлера, едно такова плътно, зловещо. И се чува много надалече. Лаят на Кадебал. Но за протокола, немската овчарка има по-така, по-силен е нейния лай. Докато на Кадебал е по-плътно и по-тихо. Но в сравнение с някои породи, Кадебал са шумни. И ако гледате той куче в апартамент, което за тях ще е наказание, не наказание, даже ми всъщност смъртна присъда ще е за тях, ако той куч ще направи един път само бал и ще го чуят от първия че до четвъртия етаж. И даже и нагоре. Ама, от първия до четвъртия 100 на 100 ще го чуят. Перфектно. Перфектно ще го чуят. И Милене, ако мислиш, че Ротвайлера не е страшен, в сравнение с Кадебал, Ротвайлера наистина не е страшен. Но ако видиш Кадебал, ще си напълниш панталонгите. Определено. Иска ли питане? И ако знаете, между другото, очите на Кадебал могат да бъдат черни, кафеви или кафеникаво-червени. Особено ако е кафеникаво-червени, но повече да вари към кафявото, в тъмното, ако знаете как им светят очите, колко гадно им светят очите червено или като ги снимате. Ох, майко, тъй като ако ви светнат такива очи, ще бягате. Ще бягате, повярвайте ми. Аз да ти кажа ли нещо? Днеска видях хъски. За изключение. Хъски? Да, хъски. Браво! А ти знаеш ко хъски има в тук, където съм аз? Да, кажи. Значи, не съм християнин, да ви дам честен кръст, мога ви се закълна в каквото поискате. Даже за доказателство ще ти го снимам, Миления, да го пусне в следващия подкаст, да го видят хората. Ако ще ти ми вярвайте. Чисто бяло хъски, значи няма нито черно, нито кафяво, снежно бяло куче.
Някой... Бога ми, чакай само да той кажа. Само едно да кажа. Колкото иска да рапортвайте, нищо няма да спечелите. Разбирате ли? Няма как да стане. Повярвайте. мене ли, мене ли репортват? Не мене. А, окей. Да, така де. И той кучи, въпреки че хъските стигат нещо от сорта на 50-52 кг, той кучи е доста над нормата с сигурно поне едно 70 кг тежи той хъски, където е в града, където живея аз. И той кучи го виждам всеки ден. Всеки ден от понеделник до петък. Защото собствениците на това животно живеят срещу училището ни. Значи, от едната страна на улицата ни е училището, от другата страна е училищната лавка и къщата на стопаните на това животно. И как разбрах за този животно, между другото? Защото една приятелка на майка ми, Аха. нали, нейният син, един от двамата и синове, няма да кажа как се казват хората, разхожда тяхното куче. Те, между другото, имат немска овчарка. И той хъски бялото, дето ви викам, че е едро, много здраво, се нахвърля на немската овчарка. Вече знам кой ме е рапортна. Сам това ще ти кажа. Знам кой е този човек. Репортни го и ти. И те иде. И той хъски напада тяхното куче. Хъскито напада овчарката. И бога ми, и мама, нали, разказва ми така. Руме не знаеш ли какво стане, еди, какво си еди, що се съседи на кой си кучето. И викам, абе, какво е ти хъски, бе, мамо? Те, нали, разправяме. И въобще на мене не ми покаже какво ми говориш, защото аз този човек не го знам. Кое е? Си на всичкото отгоре е и полицай, собственика на хъскито. Което напада тази немска овчарка. Без причина. И идва ми, нали, сега на училище и мама ми показва коя е къщата и даже кучето видях. Бога ми, като го видях, то и животно и се разтреперах. Такова с голямо куче не съм виждал никога. Никога. Кангала, Милене, предполагам, че знаеш кой е голям. Да. Почти колко от кангала е голям от това. Истероиди съм му дал. Лечето това хъските да са толкова големи. Вие знаете ли който е нещо? 70 кусур кила куче. Бога ми. Та иде да се върнем на темата с Калебал. Да разсеях. Супер готини кучета, супер мускулести са и много обичат обаче да се бият с други животни. Особено пък кучета от същия пол. Битката е вързана 100 на 100. Като много добри пазачи са, но не са кой знае колко специални. Слава Богу, не са претенциозни и от към храна. Може да му дадете банан, ябълки, не трябва да му дадете грозди, стафиди, боровинки и т.н. Ако не сте гледали миналите подкасти, ще ви кажа, че гроздито, стафидите и всякакви такива плодове вредят на злъчката, бъбреците и черния дроб. Че не е добре да му се дава, защото ще го убиете и животно, ако му давате. Аз и на мама се карах преди като говорихме от начало за това с гроздето и тези истории. И мама, похвалвам я, наистина я похвалвам, че се взе полука след като й казах. И не дава на нашите кучета да ядат грозди, защото ние имаме лози
и не дава да ядат гроздето. Така де, супер готини кученцата, но сега да преминем към нашия главен герой на подкаста. И това е карелското мечо куче. А сега, чакайте на какви наркотици се е заводил тос. Ама, не са бойки. Не съм се, аз не се другирам по принцип, не пия, не пуша, нищо не правя, съвсем сериозно ви говоря. Карелско Ама, мечо куче. обаче, мога да ти кажа, обаче, ходиш по жени. Те е друга тема. Ама аз ходя само по една. Само една съм си харесал аз. То е хубавото при мене. Че аз харесвам ли си една и си я набелязвам, докато ние спечеля. Определено. И за тези, които не са сванали, това е базик, да не си помислите нещо. И пак да пишете, ама наркоман ли си, ама ням какъв ли си. Не съм. Те карелско мечо куче. Има една местност мисля, че беше между Чехия и Румъния, беше, ще ви излъжа, която местност се нарича Карелия. Тази местност, този регион. И затова породата се казва карелско мечо куче. А защо е? Сега, обяснихме защо се нарича карелско. Ама сега ще се кажете, ама защо се нарича и точно мечо куче? Сега ще ви кажа. Тази порода е използвана за лов на мечки. И оттам идва името карелско мечо куче. Като тази порода също се използва и за лов на дива свиня и на мечки. И в България тази порода също я има. И доста така се среща в България. И едно такова куче струва от 2 до 8500 лева. Виждал такива кучета по снимки? Никога не съм виждал на живо. Малко видя си са пръсна от кеф. Черно-бели кучета са това, като повече преобладава черното. И доста са големички. Мисля, че 30-40 кг стигат. И нещо от порядъка на 55, 70, колко? 75 см, там някъде са. За мъжките. Като... Глупости, пак ми каде бал в устата да му се не види. Като карелското мечо куче, сега ще си помислите, че когато че когато заходи на лов за мечки, сега ще кажете, ма то се би с мечката и така я хваща, я залавя, нали, я ликвидира. Но не. Тези кучета облайват, лаят мечката и плашат. Тези кучета са използвани в България специално, за да прогонват мечките. Не за да ги убиват, за да ги прогонват просто. С лаяне. И всъщност много хора казват, че където има такива кучета, да са облайвали мечки, мечки повече не ходят. Защото, ако не знаете, през 2018 или 2019 беше, ще ви изложа, имаше големи набези на мечки. Много мечки имаше там да ходят и да нападат животни, селскостопански и кучета също да нападат. Даже го даваха по новините. И в YouTube имаше един клип по магистралата, човек. Мечката отива. През магистралата пресича. И дойде една хайка, даже го даха по телевизията, една хайка, ловна дружийка с такива кучета. Кучетата само лаят и от тогава мечка там не се е виждала, казват хората.
Много са хубави тези животинки. И са много добри. Много обичат децата, но не обичат дивите животни. Въобще. Дали ще бъде дива свиня, дива коза, ако щете, дивите животни не ги харесват въобще. И много обичат децата, между другото. Но въпреки, че са добродушни и някои хора ги наричат кучетата ангели, защото самото им изражение, когато започнат да дишат, тежко, нали, изглежда така, сякаш се усмихват. Затова ги наричат кучетата ангели. Но зад тяхното усмихнато изражение стои и един защитник, който пази стопаните си много ревностно. Много ревностно ги пази и ги пази с цената на живота си, между другото. Даже мога да ви кажа, че в България имаше случай на такова куче, не ме питайте коя година беше, или 2020 или 2019, едното от двете, 20 или 2019, едното от двете, пак ще кажа, имаше случай на такова куче, което спасява малко дете от пожар. Къщата се е запалила. Отивай си. Майката и бащата излизат, защото къщата се е запалила, защото имаше изтичане на газ. Той даже го говориха и по новините. И заради това изтичане на газ къщата се запалва. И детето остава вътре, 2-годишно момченце. Остава вътре детето. Кучето отива. И всичко завършва благополучно. Че кучето е герой, запомнете го от мене. Кучето само защитава. То не вреди, то защитава. Ако куче ви навреди, значи вие ще си го заслужили. Запомнете го от мене. Кучето е герой. Кучето е пазител. Кучето е спасител. Да. И след като това куче вади детето от огъня след пожара, много хора бяха съпричастни на това семейство, на въпросното момче, защото когато кучето влиза, то се наготвя с много дим от огъня и щеше да умре. И го водеха в... Да. Мога да познаеш кой влезна тук що? Ема? Да. Добре дошла. И след като кучето вади детето от огъня, той е много, нали, е вдишал от дима, защото къщата, нали, се запалва. И го водиха той куче от Чако, Германия, за да го лекуват. И ако се чудите колко струваше лечението на това животно, 25 000 евро. Много. Евро, повтарям, 25 000 евро за лечението на този животно. И след това майката на въпросното момченце, което кучето е спасило, казва така: аз ще си продам живота, за да си спася кучето. Защото ако кучето не беше спасило сина ми, аз щях да съм мъртв. И ще направя всичко възможно, за да му помогна. Защото ако не беше то, моя син сега нямаше да го има. Така казва майката на това момченце, което кучето е спасило. И интересното в тая история е, че това куче от същата порода, нали, карелско мечо куче, кучето не е било на това семейство. Кучето е било на човек от един друг етаж. Те са били
Мисля, че на третия етаж е било и семейство, а кучето е било на човек, който е бил от първия или втория ли етаж. И понеже цялата сграда се евакуира Да. и всички излизат, и кучето остава, и то нали излиза, човека го изнася, обаче кучето, когато нали при самото излизане, се чува детето да вика, нали помощ, помощ, така, нали да пищи, да реве дори, Да. е плакал, защото 2-годишно дете, смятайте какъв шок е било за този Естествено. дете. Да. И кучето го чува. И така отива до една степен, го изнася го, нали го дърпа от дима, почти го изкарва и след това, защото понеже там е имало стълбищи, кучето излиза и започва да лае, за да даде сигнал на пожарникарите къде е. И пожарникарите отиват и намират кучето да стои до детето. Легнало, кучето... Пожарникарите намират кучето легнало върху детето. И сега ще питате най-вероятно защо. Сега ще ви кажа защо. Кучето е било легнало, за да не се нагълта детето с дим. Фактически кучето да предпази детето от дима и от отломките, които са падали. Даже между другото кучето е било с изгаряне на четвърта степен на 4 места по тялото си. И Кофти е. много тежко пострадва. Една от предните му лапи пострадва много тежко, защото е била изгорена до такава степен, че и аз не мога да ви опиша. Значи, Милене, кажи ми, това животно не е ли герой? Да, героя. Че обичате се животните, защото и те ви обичат. И лошо куче няма. Има лоши стопани. Така е. Вие сте лошите, не е кучето ви. Ако вас ви е нападнало лошо куче, без вие да му направите нещо, не се сърдете на животното. Сърдете се на стопанина, защото той е сгрешил. Не е кучето. И аз споря с моята госпожа по български и казвам, защо мене не дойде едно куче да ме охапи, нещо да ми направи. Защото около нас няма лоши хора, които да учат кучетата си на лоши неща. Точно. А, тя преди е била нападната от едно куче, от една немска овчарка, която обаче поради една или друга причина, разбирам и това, няма да кажа кой ми го казва, мой близък, така да кажем, ми казва, че кучето е яло бой. Същото куче, което напада моята госпожа по български. Немската овчарка е била малтретирана. И съответно тя, нали, немската овчарка, охапва госпожата ми. И от този ден нататък тя твърди, и даже ние много спорим с нея за това, че еди коя си порода е злобна. Нам си коя порода била нам каква, ама породата не определя какъв ще е проклетия характер. Не го определя породата. Значи Милени, обясни ми, това да кажеш, че примерно питбула е злобен, защото аз като и заговоря за питбул и тя казва веднага, той е зло, той е убиец, той не знам си какво. Милена, това да кажеш, че примерно един питбул е убиец и е кръвожаден, не е ли като това да кажеш, че примерно турците са убийци и са кръвожадни? Примерно. Не е ли същото? За мен ето е едно към едно. Да, определено.
едно към едно. Това да определиш едно куче според породата му какво е като това да определиш един човек според неговия етнос какъв е. Същото е. Едно към едно. Същия расизъм е това. Като искам да отворя една скоба и да кажа, че тази учителка с мен никога не се е държала зле и много ме уважава. Много си ме уважава, много си ме цени и много ме търпи, за което съм ми благодарен. Ок, Но с нея единствено за това се караме много. Единствено за това. Иначе и мама може да дойде и да ви потвърди, тя много си ме уважава и си ме обича мене. Много, наистина много си ме браво, цени. браво, само така. И аз спечелих от тотото с госпожа като нея. Много рядко са такива хора. Да, много рядко. И зато и свалям шапка. Но пък, не е ли и натеста? Не е ли и натеста? Кажи ми, не е ли и натеста? Аз съм мъчи да й набия главата, че породата не определя какво ще е едно куче и тя пак не, та не, не, та не. А, Една порода, така, да, ако може майка ти да влезе от нейния телефон, искам да види какво съм направил и ще разбере за какво става въпрос. сега ще й кажа, стой. Стой, ще се заглуша за малко. Така, заглуши се да види за какво става въпрос, как съм си направил нещата. Ще паднеш. Само да попитам, Ема, така харесва ли ти как съм го направил? Големия екран, където пише подкаст. Я ми кажи, добре ли? Каза, че няма да влезе, Милене. Окей. Тогава трябва да ти покажа на тебе. Като праснете рай за мечо, както се казва и въпросното куче от породата карелско мечо куче. И с два сега се сетих. Праснете лайк за този животно. Харесайте го в Twitch, в TikTok, в YouTube на Милен Гото 2, Я погледни нещо. като нищо не виждам. Споделих ти, погледни. Още ми зарежда. Давай ти Той ще го. отнеме време. Да, остави го, то ще се отнеме време и ще ти покаже. Като за карелското мечо куче, няма какво толкова да се каже. Също може да го храните с месо. Чак сега ще ти пратя, О, пак, ще ти пратя снимка, чакай малко. окей. Може карелското мечо куче да го храните с дивечово месо, с заешко месо. Също агнешкото е позволено, телешкото е позволено. Пушените меса са забранени, винаги са забранени пушените меса, месата с подправки също са забранени. Сурово месо не трябва да му се дава, защото се зуби, както всяко куче. Яйца е желателно да му давате, но трябва да са твърдо сварени. Няма какво толкова да му закаже с единствената подробност, че е желателно да му давате и морков, за да държим зрението му добро за по-дълъг период от време, защото с течение на годините зрението на тези кучета се уврежда. Да. И трябва да го решите доста често, защото
тази порода е с така доста дълга козина. И между другото, те са идеални за планинския климат, защото те са с изключително дълга козина и много обичат студа, обаче жегите ги мъчат. И както са и черни, по-голямата част от тяхната разцветка преобладава черното и Мадре Мия. Като ако искате да ги видите, карелското мечо куче, ще бъдат поставени Кадебал и карелско мечо куче в, като тъмнел, като тапет на видеото на подкаста в YouTube на Милен Гото 2. Те, отивате в YouTube, Милен Гото 2 пишете и ги гледате. Ако искате, всъщност не ако искате ми задължително, ще дам снимките на Милен да ги пусне и в Twitch и в Discord, където е възможно, за да можете да ги видите. Защото особено карелското мечо куче мене много ма кефи. Така де, за карелско мечо куче пишете дали ви е харесало карелското мечо куче. И между другото, те са много инатисти кучета и обучението е много трудно. Много са инатисти, много са умни, имат голямо желание за работа. Охранителните качества са им заложени генетично и си ги показват от малки. Ловните качества също, защото това всъщност е ловна порода, но става и за пазач, нали, за охрана. Те са безпогрешни пазачи. И пишете дали искате да направим специален подкаст на тема белгийска овчарка и немска овчарка. Защото не съм говорил за тези две породи, предполагам. Особено за белгийската овчарка съм абсолютно сигурен, че не съм говорил абсолютно всичко за тях. В следващия подкаст ще има някои неща за добермана, но те ще бъдат част 2. Защото ако не сте забелязали, аз не казах абсолютно всичко за добермана миналия път, защото за добермана е супер интересно и ще бъде на 2 части и следващата седмица, следващата събота от 19:40 ще бъде втората част. Тъй, че идвайте и гледайте. Ще е зрелищно. Наистина много, много зрелищно. По-точно казвам, ще бъде много интересно. Видя ли снимката, където те я пратих? Ще я видя в края на подкаста. Добре. Защото сега го отворя, ще ми заби. Добре. И аз започвам да отговарям на вашите въпроси в този момент. Ема, ако искаш... Чакай само да кажа нещо. Ема, ако искаш, питай го нещо, аз ще ти отговоря или му пиши на майка му или на него. Или аз да предавам. И Ема, давай идеи за нови породи, да, вече на мене ми свършиха идеите. Той ми бяха двете скрити бомби с Кадебал и карелско мечо куче. Той ми бяха двете най-зрелищни и най-интересни породи. Всичко интересно приключи, защото не съм се интересувал скоро за нови породи. И той ще стане. Си разнообразя плейлиста. Даже ако не следващия, то последващия подкаст, ако не знаеш Ема, ако не беше дошла в частта, в която казах, ако не следващия, то последващия подкаст ще бъде на тема болести по кучетата. Симптоми и лечение. Те, че ако искаш, ако не следващата, то последващата събота идвай, задавай въпроси, защото ще бъде много интересно и много полезно и образователно.
И съм сигурен, че ще спестя големи главоболия на много от вас, които имате кучета. Защото в, ако не следващия, то последващия подкаст, ще си поговорим за някои болести, които когато някои стопани ги чуят и настръхват. Определено. И аз съм се сблъсквал с една от тези болести. Мои кучета са се сблъсквали веднъж. Нали на моята картинка в TikTok, когато правя подкаст, нали има един черен телевизор, на него съм сложил правим подкаст. Ей, то е тарикатско. Определено. Готинко, готинко. Аутъм. Ау. Готино е. И ще си разнообразим интрото, Да. между другото. Много скоро ще има ново нитро. Не нитро, интро, не е турбо. Нитрото е турбо. Да. Не е нитро, а е интро. Да, интро, да. Има ли някакви коментари случайно? Не. Ау. Ало вика. И между другото това е... Как ще кажа... Час и 48 минути от подкаста, човек. При мен ми излиза 1 час и 36 минути. При мен е час А 48. пък другото 1 час и 41 в Twitch. Охо. Ами Лене, Кажи. ти някакви предположения имаш ли за този по-специалния подкаст, където ти казах, де трябваше да бъде по принцип на 26 октомври? Кога ще го направим него? Ще го направим, ще видим кога. Ще го направим. Сега, както сме на темата, я ми кажете какво съпада 26 октомври? И това съм го казвал преди. Казвал съм го милион пъти. Да видим кой е слушал. Баче Ема няма. Изчезна? Да, баче мисля, че отиди в Twitch. И Twitch ли има, бе? Да. Бре, Ема е опасна. Опасен е, да. Оттам гледам, че има 4 зрителя. Бре, вика. Бре. Вече стана 4 на 4? В Twitch мога да виждам всичко, което те не виждат. Виждам, че има админи. Админите гледат лайф в момента. Те са общо 4. И така нататък. Браво. И последващия подкаст ще бъде на тема болестите, че идвайте и гледайте. И не се страхувайте да питате. Като ако случайно последващия път, демек след 2 седмици, докарам кошмари на някого, да извинявам предварително. Защото някои от болестите, за които ще си поговорим с тебе, Милене, когато някои стопани на кучета ги чуят и започват да треперят. Да, това го знам. Ето, дали да загадна малко? Да кажа само имената на една или две от болестите. Добре, давай. Тазобедрена дисплазия или пък, например, дирофиларията. Това ще е тези две болести ще са една от многото, за които ще си поговорим с
всички вас в последващия подкаст. Защото искам да направя нещо, което много невежи не правят. И то е взимат си куче и не се интересуват от това какви болести има, генетични, нали, въпросната порода, как се лекуват, какво може от какво може да страда това животно, какви ваксини трябва да му се бият и защо трябва да му се бият срещу какви болести са и така нататък. Защото ние имаме куче, което има една ваксина и си виках, сега те, ама то за кой са му ваксини? За кой са му ваксини ли? Аз като чух на 40 дена какви болести могат да ги лепнат, защото като ни го докараха беше на 60 дена кученци, като прочетох какви болести могат да ги лепнат от 40 до 80 дена, аз втрещих се, бе, човек. Втрещих се, аз се изплаших. И като прочетох какво правят тези болести, как им влияят, за колко време могат да се отидат тези животни, ако се разболият. Да. Но само ще ви обадя едно нещо, че най-жестоката болест по кучетата, то е ганата. Тя ги мъчи най-много. И много трудно се лекува. Лечимо е, но е много трудно. И е адски скъпо. Като ако се чудите колко скъпо, кихнете на някой ветеринар 10 000 лева и ще ви излекува кучето. Защото нали, има си медикаменти, лекарства, които му се купуват на този животно, но там си има и физиотерапия, май физиотерапия се нарича. Аз не знам, бъркам ги. Физиохимиотерапия. Определено. Билене, помагай. Какво да помагам? Помагай, какво беше какво беше химиотерапия, аз се бъркам. Не знам. Ти знаеш. Там е работата, че и аз не знам. Тогава Бъркам ги. Карай, дай си там и това е. Трябва да си има раздвижването и животно. Както, примерно, ако на някой човек има операция, примерно на крака, как има рехабилитация, нали? Да. За да му се възстанови мускулната маса, подвижността на тая зона. Защото ти знаеш каква е историята около мен и аз съм ходил на рехабилитации. Да. Няма значение за какво. Когато рехабилитации за възвръщане на подвижността, чувствителността и мускулната маса на краката. Защото ганата удрява в краката. И всъщност ще кажете, като го ударил краката, какво толкова ще му стане? Много хора мислят, че е безобидно, но всъщност това е смъртоносно. И ако куче се разболее от гана, има най-много 2 седмици живот. Повече не. 2 седмици. След тези 2 седмици, бавно, но сигурно ще започне да умира. Като можете да го лекувате чак максимум 4-5 дни след като получи това заболяване, но обикновено тогава е късно. Защото симптомите, нали, видните симптоми, че го има това заболяване, започват да се проявяват след 7-8 ден. А може да се лекува до 5 ден след като го е получило. Тогава вече е късно. Да. Но пък си има кръвни тестове за това заболяване. И с изследвания и тестове може да се разбере дали кучето го има. То е заболяване. Да. И сега ще кажете, то е скъпо, но то не е толкова важно, че е скъпо, но и животните много се мъчат, защото
някои от нещата, които се правят за да ги спасят, са много болезнени за тях. Ако искате да си поговорим специално за ганата и за лечението й, пишете. Но съм дължен да ви предупредя. Ако има хора, които искат да си поговорим за ганата, аз ще ви дам само един съвет. Пригответе си кърпички и терапевт. Защото ще има да плачете много. Ще има много да плачете, защото ганата е много дълбока и много тъжна. Кучетата, когато се сблъскват с тая болест, е много гадно. И аз, мое куче, преди няколко години, се сблъска с това заболяване и, за съжаление, загуби живота си от това заболяване. Като ганата може да се предизвика, не знам защо, но може да се предизвика, ако го храните с прекалено много гранула. Ако му давате прекалено много гранули, може също да получи гана. Ще се опитам да разбера защо гранулата може да предизвика и заболяване, но не знам по принцип, но ще се опитам да разбера. И каквото има, ще ви кажа всичко последващата седмица. Запомнете, последващата, след 2 седмици. А след една седмица ще си поговорим специално за дивата котка. Защото този подкаст в началото си поговорихме малко за дивата котка и за ганата си поговорихме. Те, че тези двете теми са свързани с дивата котка и с ганата. Ако искате да разберете защо, гледайте този подкаст на Милен Гото 2 в YouTube и след една седмица ме гледайте в Twitch ли беше, бе? Twitch и в Twitch, да, и в TikTok. И после ще го кача в YouTube. Гледайте ме в Twitch и в TikTok. Следващата седмица специален подкаст на тема Дива котка и ще има и една птичка, която обаче ще остане в тайна от вас. И като птичката, буквално ще става дума за една птица, просто ще я добавя, за да разведрим обстановката. И тая птица се среща много в Русенска област, на територията на Русе и околностите. Като в града, където живея аз, той също е в Русенска област, има авлига. И в следващия подкаст, следващата седмица, ще ви кажа как разбрах за нея. Интересна история, повярвайте ми. Така де, аз бях диджей Вълчака с Радио Мелен. Това беше всичко от мен. Лека вечер на всички и сладки сънища. Чак са малко. Задръж. Мога да ви кажа и от мен лека вечер. И това беше от нас. Лека вечер на всички. И спокойно да е. Така и чак.